Evet, başlayış epizod tutmaya of menajerim. Buraya sana pes. Dolayısıyla bir koma legend. Така сега мач с Queen's Park Rangers. Аз разбира се не съм титуляр, но съм резерва. Да, и преди да започнем искам да ви кажа, че тази седмица няма да правя клипове на нищо. Може би другата събота или неделя, но не съм сигурен. Но тази седмица от 7. Не, от 4 до 8 няма да правя клипове или повече. Така че не ме питайте кога ще има клип, защо не правиш клипове. И да, сега ще паузирам. И края първо по време 0-0. Евертън играха доста по-добре, но пък Куинс Парк оцелиха града. Ето че сега и Бакстър се включва в игра. В центъра на атака ще играе той. И ще се опита да помогне на карамелите да извоюят обед. Доста хубаво първо по време за Евертън, между другото, но просто нямах никакъв късмет. Също можем да кажем и за Куинс Парк, защото пък те оцелиха града. При доста чисто положение. Там би летил сега. Не се разбрах какво прави точно. И сега Бакстър се опита да подаде към Кейхил, но Кейхил не успя да се поведе топката. Да овладее. Сега атака за Куинс Парк. Какво прави там Бакстър? Много назад. Дълга топка напред и вместо нашия тъл защитник да върне към вратаря, той чисти в лъв удар. Ще играем на контратаки. Изчистена е топката, но тя отново е във владение на Куинс Парк. И още те владеят. И още те владеят. Нашите просто не могат да се подадат топката. Че сега го правят. И Фаурлин извърши нарушение срещу Били Летинов. Час и малко мина от началото на срещата. Още няма голове. Много крив пас. Върна Бакстър назад и беше неточен. Ето още един скрешен пас. Просто не мога да се подават играчите на Евертън. И още един. Просто много, много грешни пасове. Сега Бакстър поема атака за Евертън. Удар, но топта се отбива в тялото на Бакстър. Поравно са ударите и точни, и неточни. По 3 точни и по 2 неточни удара за двата отбора. 10 минути до края на матча, може би няма да има голове. Освен ако те не вкарат някой, защото ние просто не виждам как. Ето, още едно грешно отиграване. Хивъртото е по-стар от Балайн. Но си играе. Окей, сега към Бакстър. Грешно подаване и на Бакстър. Просто на пес не мога да се подаде. Не мога да се подаде един хубав паз. Сега последна атака може би за Евертън. Били Летинов. Бакстър е сам. Центриране и какво спасяване на Пати Кейни. Ето отново. Хубаво центриране към Бакстър. Той насочи топката към вратата, но вратаря на Куинс Парк спаси по много хубав начин. Сега и Хауърд е в наказателното поле. Удари и аут. Това ще е последния съдийски сигнал. Да, 0-0. Седем рейтинг. И сме на 8 позиция.
С 23 точки и доста малко бих казал. World Footballer of the Year. Не знам кой ще рече това. Меси Уинс. А, това е за златната дупка. Меси я печели. Разбира се. Винаги му се дава на него. Дори през 2010-та, когато нищо не направи нито с Барса, нито с националния отбор, но няма значение. Сега има матч с Астън Вила, в който аз ще съм титуляр. Явно съм спечелил доверието на менеджера. Доста добри 20-25 минути играх в миналия матч. И затова може би сега съм титуляр. Лангбол, Бакстър. Не съм сигурен дали това е най... умното нещо, дълги топи към Бакстър. Просто защитниците на Астън Вила са с една глава над него. Но така е казал менеджера. Кейхил. И тук Билетинов се опита, може би да изведе някой, но първо паса бе много силен, второ там нямаше никой. Много лошо отиграване. 10 минути от началото в боя. Евертън натискат малко повече, но така бе и в миналия матч. Не успяха да вкарат гол тогава. Да се надявам, че сега ще успеят. Сега Бакстър дали ще му бъде подадена топката. Там не. Добро центриране. Трябваше да върне в наказателното поле. Билетинов сега прекрасен изстрел на Кехил, но Шей Гиван бе много внимателен. Сега Илф удар. Удар от врата ще има сега. Доста точен изстрел. По страна Билетинов мисля. И аз там вил просто не мога да стигна до вратата ни, но ние като го правим, пък не можем да реализираме. Бакстър към Билетинов. Фил Невил, отново Бакстър. О, доста хубав изстрел на Макай Гей, мисля, че беше. Само не знам първото име, мисля, че така беше, но не знам. Няма значение, хубав бе изстрела, но няколко сантиметра го разделих от вратата. Кехил. Бакстър. Може би ще му бъде подан. Не, и това е 1-0. Тим Кейхил превръща поне тази ситуация в гол. 1-0. Добре изиграна ситуация. Ето Бакстър подаде на Кейхил. И може би грешката е на... А на... как беше? Дън. Да, това е Дън. Капитана на Вила. Може би това трябва да е Стилян Петров капитана, но... На пес тук е Дън. Това няма значение, той бе... грешник в тази ситуация. Не трябваше да се отдръпва толкова. Тук има ли засада? Да. Да, има съда. Около половин метър. Голът бе някъде към 28-та минута. Не видях точно, но там някъде. Ето отново същата ситуация.
И тук добър изстрел на Бакстър. Но ще е гиван. Може би ако не беше той, до сега Евертън щяха да водят с много, много повече. Някъде към 3 на 0 минимум. Сега Стилян Петров чисти топката напред. Хески към отбора на Хор. Астън Вилла все още не мога да стигна до вратата на Евертън. Сега нарушение от страна на Бакстър. Стилян Петров ще центрира топката в наказателното поле. Прави го, да, и неточни стрел. И това ще е последния матч, зависи, ако не ме сменят за епизода. Ще видим. Сега да изгледаме тази ситуация. Може би последната за първото по време. Ще има центриране. Много близо бе Бакстър да вкара тази топка и това е дуспа. Да, 100% дуспа. Просто ще игъл не се е хвърли в краката на футболиста на Евертън. И има си дуспа, да. Ето сега ще видите доста хубаво центриране имаше, но това не видях точно кое. Сега Фил Невил. Удар. Хубав изстрел. Точно в средата. Без сила, само с техника и 2 на 0 за Евертън. Капитана на Евертън вкарва този втори гол. И много важен. Гилан се хвърли във ъгъла, но ударът бе в центъра на вратата. И това е точно в последната секунда влезе този гол. Последен съдийски сигнал, Бакстър ще играе и второто по време. Което е доста добре. Менеджерът продължава да се доверява на Бакстър. Гей ще центрира. Сега Колинс отнема топката от Филайни. Джинас. И отново нищо. Сега тук Ензо Гбя изблъска Бакстър. Няма кой знае колко добра физика Бакстър, но... Но все пак, може би не е и за нападател точно. Може би трябва да играе зад нападателя. Като... Да, сега Саха ще влезе, може би, пред Бакстър или не. Не е дадено. Може би няма промяна. Или има... О, какъв пропуск на Ензо Гбя! Просто уникален пропуск от няколко метра на почти празна врата. Няма да го гледаме. Само искам да видя как Бакстър и Кейхил играят един до друг на върха на атаката. Някаква странна постройка. Но важното е, че Бакстър все още продължава да играе в мача. Може би ще изкара и първите си 90 минути. Той вече няма сила да бяга. Сега той е сам, дали ще му бъде подадена тъпата топка. Не. О, това е втори гол. По-точно трети и втори за Кейхил. 3 на 0 за Евертън и вече победата е почти на 100% сигурна. Хубаво подаване от Белетинов от фланга. И Кейхил е просто феноменален с глава. Добро разиграване тук на левия фланг, центриране. Не знам как Гилан пусна този гол, а не пусна няколко други, които бяха след много по-опасни изстрели, но няма значение. Гол си е гол.
que é Hugh Camguei. Саха не достигна, малко му трябваше да достигна този топ, но пък е имал и засада. Така че и да беше достигнал, нямаше да има значение. Още 10-11 минути. И по всичко личи, че Бакстър ще изиграе 90 минути. Сега тук някаква странна намеса от негова страна, но отне топката. Нарушение на дън, да, първо оставя с впечатление, че няма да има. Центриране към Саха. И ако беше малко по-бърз Бакстър, ще има много хубав изстрел. Белетинов. Добър пас. Удари, ето отново ще е гиван. Лови. Ако не беше, той с много щяха да падат Астон Вила. Няколко футболисти нападнаха тази топка. И това е вече 4-0. Луис Саха в 90-та минута. Е, че все пак падат с много, но това е малко на фона на ситуациите, които създадахме. След този его футър нямаше нищо опасно, но тук центриран на не знам точно кой е това. Хейтинга доведе до този гол. Няма да го гледаме повече. Сега би трябвало да свърши матча. Има още време. Ето сега вече. Ето, свърши матча. 4-0 за Евертън срещу Астон Вила. Убедителна победа. Много ситуации. Рейтинг 6. Аз представих доста добре, не знам. И сме вече на 5 позиция. Ето от 8 на 5 само за 3 точки. За един матч, 3 точки. Това беше за този епизод. Сега ще оставя само да се симулират до матч с Болтън. И както казах, няма да старти лайнъп, значи отново ще съм титуляр, но ще съм на фланга. Да, както казах, тази седмица няма да правя клипове, така че не ми пишете да ви питате кога ще правя. Може би другата сълта или неделя, не знам точно. Надявам се да ви хареса епизода, коментирайте, оценявайте и